Какво става, маняци? Добре дошли с моята нова поредица в клипчета, моите непопулярни мнения. Реших да почна да правя този тип клипчета, защото трябва този канал да се раздвижи малко, да се правят някакви неща. И да. Първото нещо, което искам да говоря е за тъпите влогъри. Моля вас, преди да сега паника в хората покрай тъпия вирус. Не сигурно, че навсякъде се говори за вируса, ми влогърите почнаха да говорят за вируса. И как всъщност това не е вирус, това е прикритие, че се състрани икономиката и това нещо. Може да е така, може да няма. Вижте, тъпи влогъри, откъде знаете какво се случва. Кога почнах да разбера, че от политика е малко шеба, направо не мога да го разбера това нещо. И да, спрете да го правите и да сядете паника хората, защото даже не сме под карантина. Гледам някакви влогъри, постоянно казват, ден 10 под карантина, ден 11 под карантина. Ние не сме под карантина, Моника. Ако сме под карантина, няма да излезем от нас, няма хората работят. Аз в момента съм служил си и работя. И да, и много други хора работят, защото съм в една голяма сграда и ще работят. И това е много хубаво, демек. Економиката ни се срива. Не работят само за видението, може да се прецака курортите и такива работи, обаче това е най-много това да се случи, ако нещо такова. Освен ако не навкарат под карантина, ако съм под карантина, вече всичко спре да работи и всеки ще стои вкъщи, тогава не съм пари, че ще свършат. Ако зависи колко време съм под карантина и както знаеш, нямаме економика, пък тя би стои, какво ще се срива. Така, второто нещо, което искам да говорим са песните. Пак горе долу същата тема, защо ще пускате песни Stay Home, вече? Stay Home, потихвате хората стоят вкъщи, да, разбирам, или с тия гани концерти. Как аз ще стоя и диджея ще ми пуска музика и аз ще му казвам, дай брат, ти си чека, направо ги уби, пускай, рък, титък, ти вот ли си, брат? Направо това абсолютно не се го представям, не знам как го правят и не знам кой ръце си заза и почва да пее песните си. Джоба са къса от пачката. Как ще излезеш, почнеш да пееш така на арте, като няма виждаш обратната връзка на хората, то ще е много кринч. So, на какво ще се клепиш, на какво ще се изразяваш, като няма, вече обърна внимание. Преди да качват песни с така Stay Home, някакви работи, някакви такива, смисъл, тамата тематика да е за това да си стоиш вкъщи или да е посветена на коронавируса, някакви такива неща. Преди, примерно, давам един пример, защото сами се сетка една на ума. Ендо качва в Инстаграм песнички всеки ден, някаква нова песничка, май 4-5 дена го правиш подред, качваш песни, които бяха добре, някакви съвсем различни песни, дето откъсват от коронавируса, не те карат да мислиш за него. Пък ви какво правите, пускате песен хаштаг Stay Home и песента стой си вкъщи, от ли си, мой, направо, я се ляга за да спиш, гледанията. Третото нещо, за което искам да говорим. Да влядаш как гледанията на всички им паднаха супер много. Говоря на известни големи канали, не говоря само за хора, по принцип. За всички канали говоря. Как изведнъж им паднаха гледанията, изведнъж като някакви хора правиха по 20 милиона гледания на песен, сега едва се брат 1 милионче. 1 милионче, едва се брат. И къде мисля, че грешката в YouTube, че ни рекомендва клиповете ни за други страни, или че артистите почнаха да правят по-слаба музика, по-слаба продукция. И стоят на едно и също място, пък всъщност в света също нещо съвсем различно. Какво мислите по този въпрос? Да знам, ако се радвам, ако ми пишете коментар, малко да ми отворите. Погледа. Четвърто нещо, което искам да говорим с BG сериалите. Много добри BG сериали има, знам дали сте забелязали, обаче като например Sunny Beach, All Inclusive, Ягодова луна, много добри сериали, ако пропускам някой, може да му напишете в коментара. Правя постоянно така с врата, защото супер много ме боли от 5 дена, нещо съм се схванал, адски много човек, ето тук направя такава билка, изпитвам, че си нямате на представа. Днеска вече и 5 дена ме боли. Преди като бях малък, всичко ми минаваше бързо, а сега ми минава супер бавно. Това е 5 минути, което искам да говоря. Защо като устаряваш, всичко ти минава по-бавно и почва да даже да боли повече, направо ще се побъркам с това нещо, не мога да се примиря. Не искам да е така, но трябва да се премирим явно. И шестото нещо, за което искам да поговорим е тъпия вирус. Не са паникьосва вече хора. Оставяйте храна в магазините, забавите. Оня ден отивам на магазина и гледам. Съм бе, че вече 2 часа такова и съм с турцинетката. Съм на едно магазин, че и то отвънка няма хора, че в смисъл няма хора, като да кажеш. Имало е двама човека или трима. Аз не съм ги видял обаче, защото аз бях с турцинетката и исках да питам дали мога влезна с турцинетката, защото някой не мога влезна с турцинетката, няма влезна с турцинетката, някой ще ме открадне. Тук в България съм все пак. Смисъл една, че ще трябва да факъла, че може да се случи това нещо. Не казвам, че ще се случи, ама може да се случи. И такова. И направо питах тя, жената ми вика, да, няма проблем, влизай. И аз направо влезнах, защото тя ми вика, влизай. И си говоря с едната шалка по телефона с Танкича,
Шаудат за Танкича. И такова да си говоря по телефона с него, бъбрам с някакви глупости. И изведнъж скача някакъв маняк, чичка, и ми вика, другия път вика, чакай се реда. И аз такъв, мисъл, нищо не му казах, към е добре, извинявайте на нама. Мисъл, виж колко е тъпата чичка, колко ма е гарен живота. Дойде да ми се скара, затова че съм излезла пред него, пък аз даже не ги видях, бе, ето, бях имало е трима човека от преди, че разбираш. Мисъл, ние да кажеш някаква група от хора, събрали се, аз съм ги предредил всички ти да влезна на това, ще е супер тъп, ама аз нямаш да го направя, ще да видя. И кармата, това е кармата, защото пък по-рано един маняк ме видя, че стоя пред магазина и се навря малко по-напред, че аз бях с троценка, ще я оставям на тротуарчето, се навря преди мене и направо, но дя го гръб телефон, къде да жнафите направо, даже не му погледна в очите, направо си влезна и се направи, че не му вижда. И по-късно, аз го направих несъзнателно пари, ма по-късно се върна. Карма, карма, че, какво е така. И така ще приключа клипа, абонирайте се за канала, другата седмица очаквайте пак такъв клип. Може би и още един стил клипове ще почна да я пускам скоро. Зависи за сега това, ще я пускам това и песнички. По-нататък ще се развием с другите неща. По-нататък имайте предвид до 2-3 седмици. Не се надявайте, че ще ги бавя супер много нещата. Мотивирах се да почна да снимам сценария имам. Само трябва да ги заснимам. Много лов за вас. И харесайте и се абонирайте за канала. Айде!